Айде! Ох, ако все още имате фарове за намалена видимост, които се казват габарити. Не се сещате. Габарити? Аз не можах да се сетя. Не сте казвали габарити, бе. А как се казват? Аде, на езика ми е. Как се казват? Не сте казвали габарити, бе. А как се казват? Добре, де, фарове за такова нещо. За намалена видимост. Точно за такова нещо, което го търсим в момента. Добре, как се казват? Айде, още една загадка. Супер! Обичам загадките. Айде, още една загадка. Халогени. Не се казват халогени. Никол, зарежи тия фарове. Погледай се. В студиото дебнат и по-сериозни опасности. Хайде. Искате ли да ви кажа какво ми се случи преди малко? Искаме! Искаме! На монитора пред мен Така? излезе Така. един голям комар. Комар на монитора! Това трябва да е било ужас. Но се оказа, че той е на монитора, аз реших, че е зад мен. Това се върнах толкова ужасена, защото ми изглежда, че той ето такъв и е зад мен. Никол, пази се! Той е ето такъв и е зад тебе! Скъпи приятели, след малко в шоуто ни ще се радвате... Ще се радвате на репортера ни Патриотично Мия Дамянов, който ще разкаже за боядисана камера на магистралата за Благоевград. Малко по-късно Сашо Дойнов ще влезе в схватка с противниците на тютюнопушенето. Вие утре